когато в Боруто се представи нова способност на някой герой, някакво ново джуцу и така нататък, 90% от времето истинският читател или зрител на канала не е разбрал как работи. Да трябва да ги обяснявам по няколко пъти. С Мамуши, способността на Мамуши е, че той може да се дели на безброй много двойници, като всеки един от тези двойници може да... един от тези двойници се счита за истинския Мамуши. Демек, който и да убиеш, остане ли един, той е жив. За разлика от клонингите, шао клонингите, където един са истински, и клонингите цепят чакрата си, т.е. ако чакра, като се направиш клонинга си, и двамата с по 50 и така нататък. За разлика от клонингите, на Мамуши двойниците са еднакво силни с него. И еднакво силни, еднакво с много чакра и така нататък, но стават тъпи. Тоест имат една сумарна интелигентност, която се дели. И колкото повече са, толкова по-тъпи стават.